Здравейте! Днес отново сме се насочили към пистата Utah Motorsport Campus, но този път отиваме на едно по-различно събитие, нарича се Формула Дрифт. Представлява нещо подобно на Формула 1, но е специално за дрифт състезания. Това състезание се провежда в Щатите, като досега всяка година се провежда и досега е било в различни щати, но за първи път се провежда в нашия щат Юта и за това отиваме да го гледаме. То е тридневно. В случая се провежда четвъртък, петък и събота. Вчера четвъртък пропуснахме, днес петък отиваме и сме си купили билети и за утре в събота, когато би трябвало да е най-интересната част от него. Но ще видим с времето какво ще покаже. Надявам се и на вас да ви е интересно и ще направим включване малко по-късно от пистата. Не забравяйте да се абонирате за канала ни, ако все още не сте, за да не пропускате всички такива интересни места, които посещаваме. Вече пристигнахме на пистата и съответно на събитието Формула Дрифт, а сега ще се насочим да разгледаме боксовете на различните състезатели. Чрез този тип камиони се придвижват състезателните коли на пилотите до пистата. Взехме си по едно безплатно рокстарче, енергийна напитка с приятен вкус на кокос и ананас и продължаваме разглеждането на боксовете и магазинчетата, които продават различни неща, като шапки и тениски с логата на отборите на състезателите. Вече се настанихме и сме в очакване да започне състезанието за Формула Дрифт. In that chase position, Casey Cole initiates into that inside clip. You can see him coming to view and saying, man, look at Austin Bader in this ball. And man, I don't know how he is seeing through that or in that all. But look at Casey Cole now. He left inside that car. И ето вече станахме свидетели на първата обиколка от състезанието. The correction by Jordan.
шапката, чадъра и тениската. Аз мисля, че размислих, сега мисля, че искам яки. Видя ли какво е яко, човек? Тук имаше един. Обиколката, която предстои в момента, първата кола, която се състезава на жената Аманда Соренсон, с която сме карали на пистата, когато идваме на дрифт ивентите. За сега състезанието минава чудесно. First inside clip. Who's going on the final four to go against Haley? Nice job by Knappe. Like that angle, but you just couldn't see exactly placement of the vehicles. Driving the Tackle Night Vision Company, CoralWorks, BMW, and GT Radials. It is Blake Olson, your winner. Utah. Congratulations. Blake Olson gets it done from Las Vegas. Congratulations. We're ready. Now you guys can come back. Ето, че вече мина и награждаването за днешните състезатели и е време да приключим нашето присъствие на Формула Дрифта за петък. Ще се включим отново утре, събота, като цял ден ще бъде състезание, така че от сутринта до вечерта мисля, че ще има хубави кадри, които да заснемем на пистата. Хайде, за сега чао и до утрешния ден! Вече е събота и отново се намираме на пистата. Ден втори за нас и ден трети всъщност и последен от Формула Дрифта. Току-що паркирахме и дори успяхме да хванем едно нещо като влакче, което прекарва от паркинга до входа на самата писта. Now get try the cat all the way at the bottom, the green. Nope. Two more to the left. Right. Yep. 2 shirts and a hat. All right. I'll be 80. След като си купи якия тениска и шапка с логото на Формула Дрифт, щастлив ли си? Да. Браво! Децата са щастливи, напазарували са си сувенирите и е време да гледаме обиколките на професионалистите днес. Отиваме да си намерим място и ще направим включване малко по-късно. A great qualifying position for him. 98.4 miles per hour comes into that first inside clip. Big wide chain, wide little goes off course. And now Forsberg get that POV, that FPV. Това дали е incomplete? Hey, round of applause for Ryan Turk and Mike Bowden.
Частта с топ 32 има двучасова пауза, докато започне топ 16 и междувременно решихме отново да се разходим из боксовете на различните шофьори и пилоти, така да ги наречем, където всъщност раздават много подаръци почти от всеки един бокс и щанд и както виждате вече сме се напълнили, продължаваме нашата разходка из боксовете. Господине, вие къде отивате? За подпис. Кой ще ти я подписва? Адам Елзи. Кой е Адам Елзи? Известен ютубър и се занимава с дрифт. Браво. Цялата опашка напред чака за подпис от него. Дойде време след всички безплатни подаръци, които получихме и да хапнем по нещо, защото доста изгладняхме. Така че сега сме се наредили на едно бушче за храна, или както тук в Америка се наричат тръкфуд, където се предлага сенегалска храна, сенегалска кухня и специалитети. И открихме вариант на бургер по сенегалски. Сега чакаме да се приготви, след това ще ви го покажем как изглежда. Super hyped to see our next driver up in the mix. Току-що хапнахме, пиваме по една биричка и вече сме в очакване да започне топ 16 на професионалистите, така че гледайте и се радвайте! Видяхте сутринта колко повече хора имаше днес, отколкото вчера, тъй като вчера бяха полупрофесионалисти, а днес професионалисти и бяха сутринта топ 32. А сега може да обърнете внимание колко много са вече след като влязохме в топ 16. Предполагам, че колкото повече отиваме към финала, толкова повече ще се увеличава броя на хората, направо са като мравки по поляната. И не само по поляната, скамейките са пълни отгоре до долу. All right, here's the second half of this battle. Our final driver to join the other 7 in the Great 8. And remember, Castro left the line, but unfortunately came to a halt. That was his run, so he's sitting on incomplete. Simon Olsen could enter into the Great 8 for the first time over the Castro. Така е. Така е. Който си има нов дрифт яке, си го ползва. Като почне да препръсква, носи модерец.
Should they be reversed there? Я дай гръбче. Right. And then 4-7-9. All right, Chris Forsberg, Denofa. Again, 4th and 5th in the standings. Let's see where they land. One of these gentlemen, the point stop here. One of them is going to continue on the all-new NOS Energy Drink Nissan Z on GT Radio Tires. Big entry there from Forsberg, Chelsea, Nova. Bring up the rear, that Petro, Mustang RTR Spec 5. Chase him down, get buried in smoke. Get all that second outside zone. Forsberg and Nova. Trying to get to the side. Предстоят финалните две обиколки, от които ще се реши победителят от топ 16 на професионалните дрифт шофьори. Така че сега ще гледаме с интерес последните две обиколки и после ще отидем да видим награждаването на победителя. Финална обиколка на победителя в състезанието. Coming on down here in front of the fans, Kenshiro Gushi. Congratulations to him. Вече сме на награждаването на победителите в кръга на пистата и с това приключва днешното видео и съответно събитието, което беше тридневно, а именно Формула Дрифт. Виждате каква е еуфория, беше много забавно, имаше много интересни моменти. Предполагам, ще видите голяма част от тях и надявам се да ви харесват. So I got to give it to him again, but I love this dude, seen him grow up. He's the OG, he's one of the last OGs from 2004, day one in Atlanta, and here he is back on the box. On the top box, that Mares 3's racing Toyota GR 86! Видяхте, току-що приключи награждаването и съответно дойде края на събитието. Беше много забавно, тръгваме си с куп безплатни подаръци и много приятни и екстремни емоции. Забавлявахме се много, ще видите кадрите, надявам се и на вас да ви харесат. Ако е така, дайте по едно лайкче за видеото и ако все още не сте се абонирали за канала, направете го, за да не изпускате всички следващи интересни моменти, които ще посетим. Чао и до следващия път!